горещите теми от седмицата в Healthy Morning са... За здравната система и животът след COVID. Астрология и отвъд. Да изберем лекар или терапевт спрямо рождената дата. Как живеят хората с аутизъм. Красиви отвън и отвътре. Новата рубрика в Healthy Weekend. Код Хелп. Да помогнем на Петя и Филип от Свиленград. За взаимоотношенията, връзките и сексуалното образование. Семейна констелация, нейрография и тета-хилинг. Портрети на лекари, рехабилитация с магнит и лазер Foxy Life. Захранителните режими и храненето по време на пости. Въпросът за развода. В рубриката Здравна информация, Стопански факултет към Софийския университет Климент Охридски за създаване на воден кът. За 4D ехокардиографа с изкуствен интелект.